Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Държавата ще отнема българското гражданство при умишлено уронване престижа на България, на институциите и националните интереси, чрез реч на омраза или извършване на действия от омраза срещу българската държава, нейни граждани и или български общности в чужбина. Това предвиждат част от промените в Закона за българското гражданство. Промените ще се отнасят само за придобилите гражданство чрез натурализация, а не за имащите българско гражданство по рождение. Владеенето на български език става задължително за получаване на гражданство. Това е друго от предложенията, публикувани за обществено обсъждане. Други изисквания са спазване на българските закони, уважение към България и националните и символи и институции, пише в мотивите. При уронване на престижа на държавата процедурата по натурализация ще бъде прекратявана. В мотивите се припомня, че в България официалният език е българският, а липсата на познание на езика би затруднило интеграцията. Знанието на езика няма да е задължително при осиновяване от страна на български гражданин. Друга от промените е свързана с наказателната отговорност. Лицата, срещу които има образувано наказателно производство, непогасени финансови задължения към българската държава или към българско физическо или юридическо лице, няма да могат да се отказват от придобитото гражданство, за да не бягат от наказателна отговорност. Промените предвиждат удостоверенията за българско гражданство да се връчват на тържествена церемония. България и Турция подписаха първия договор по програмата за трансгранично сътрудничество. Стратегическият проект има за цел да повиши ефективността на полицейските служби в двете страни в работата с нелегалната миграция. Първият договор между България и Турция за трансгранично сътрудничество вече е факт. В церемонията участваха заместник-министрите на вътрешните работи и на регионалното развитие, заместник-областните управители на Одрин и Къркларели, както и директорите на полицията в Бургас, Хасково и Ямбол. Давам си сметка, че предизвикателствата, пред които са изправени двете съседни страни, са сходни. Затова проектът Обединени за по-безопасни граници е от съществено значение за отличните партньорски взаимоотношения. Добрата комуникация и бързата реакция в случай на рискови ситуации. Пожелавам на колегите от двете полицейски структури, които ще работят по програмата много здраве, сила за поемане на предизвикателствата, както и професионални успехи в нелеката дейност по съхраняване на сигурността и спокойствието на двете държави. Програмата за трансгранично сътрудничество Интеррег България и Турция до момента е осигурила значително финансиране за областите Идлиб и Кърклари. От 2003 година до сега по програмата в Одрин са изпълнени 140 проекта с общ бюджет 26,3 милиона евро, а в Кърклари са реализирани 149 проекта с бюджет 33,2 милиона евро. Общият бюджет на проекта е над 1 милион и 700 хиляди евро. С средствата се предвижда да бъдат закупени високопроходими специализирани автомобили за охрана на българо-турската граница, устройства за проверка на документи, системи за разпознаване на автомобили и множество обучения на правоприлагащите органи на двете страни. Очаква се ново поскъпване на природния газ у нас. Булгаргаз вече подаде заявление за повишение на цената от 7,9% от 1 декември. Искането е тя да бъде 88,61 лева за мегаватт час. На 1 ноември природния газ вече поскъпна рязко с повече от 30 на 100. Драстичният скок беше мотивиран с поскъпване на европейските пазари. Очаква се Комисията за енергийно и водно регулиране да проведе открито заседание. На него ще се обсъди доклада на Булгаргаз и предложената нова цена. Милиардерът Джеф Безос, който обеща да похарчи милиарди долари, за да помогне в борбата с изменението на климата, притежава супер яхта на стойност 500 милиона долара, която генерира хиляди тонове въглеродни емисии всяка година, според нов анализ на изследователи от университета в Индиана. Яхтата на основателя на Амазон далеч не е благоприятна за климата, генерирайки стотици пъти повече въглеродни емисии от годишния въглероден отпечатък на типично американско домакинство.
Яхтата Коро на Джеф Безос е най-голямата ветроходна яхта в света. Произвежда 7154 тона парникови газове годишно или около 447 пъти повече от целия годишен въглероден отпечатък на средностатистическо американско домакинство. Кандидатът за доктор по антропология на Индиана Беатрис Барус и антропологът Ричард Уилк ръководят изследването на емисиите на яхтата Коро. Но тъй като те са толкова богати и толкова силни, чувстват, че имат право да плават с супер яхти, произвеждащи въглерод, докато вие и аз трябва да караме по-малко, трябва да ядем по-малко месо, коментира Беатрис Барус. Въпреки зелената способност на Коро да плава с помощта на три мачти, според изследователите, яхтата отделя много парникови газове, за да осигури електричество на кораба, обикновено от дизелови морски генератори. Междувременно милиардерите по света се застъпват за борба с изменението на климата, но плават с луксозни суперяхти и прекосяват континенти с частните си самолети, които отделят големи количества въглеродни емисии. След това лобират за закони за забрана на газовите и дървените печки, постепенно премахване на бензиновите и дизелови превозни средства, забрана на месото и замяната му с насекоми и други радикални структурни промени в обществото, които отразяват глобалния план за рестарт на Световния икономически форум. Продават на търг рокля и блуза на принцеса Даяна за над 300 000 долара. Туалетите са носени на официалния годеш на Даяна през 1981 година. Буза и вечерна рокля, носени от покойната принцеса Даяна, се очаква да донесат хиляди долари на търг. Плисираната риза с панделка около яката е дело на Дейвид и Елизабет Емануел. Същите дизайнери, които стоят зад сватбената рокля на Даяна, когато тя се омъжи за тогавашния принц Чарлз. Тя е носена на официална годежна снимка на двойката, направена от лорд Солнън през 1981 година. Оценява се на 80 000 до 100 000 долара. Роклята на Жак Азагури, която Даяна носи във Флоренция, Италия през 1985, се очаква да бъде оценена на 100 000 и 200 000 долара. Продажбата, която би всички рекорди на предишен аукцион, беше изгубеният пуловер на Даяна, който се продаде за малко повече от 1 милион паунда. Прочутия пуловер «Черна овца», което е изработен от червен вълнен пуловер и украсен с бели овце и една черна, мина по чукчето на търга за 885 000 паунда. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Хубава вечер!